Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното от деня. Държавните ведомства, кметствата и пътноподдържащите фирми декларираха пред областния щаб по бедствия, че са готови за зимата. Влезе в сила наредба за минималните изисквания към микроклимата на работните места. С нея се определят норми за температурата и влажността на въздуха. 73% от царевицата в Шуменска област е прибрана. Предсеитбена подготовка е извършена на 248 000 декара обработваеми земи в областта. Държавните ведомства и структури, кметствата и пътноподдържащите фирми са готови да посрещнат зимния сезон. Това декларираха техни представители на заседание на областния щаб за защита при бедствия. На заседанието, председателствено от областният управител Петко Шаренков, се явиха представители на почти всички отговорни служби, институции и кметства. В началото Шаренков подчерта значението на щаба, като отбеляза работата, която е била свършена в резултат на предишното заседание. В община Хитрино, в община Венец и в община Никола Козлево, през този период, когато се влоши времето, ако не бяха взети превантивните мерки, и ако не беше предвидено очакващото се влошаване на времето, нещата щяха да бъдат трагични. От докладите на отговорните лица стана ясно, че проблеми почти липсват и всички са готови за заследяването. От пожарната съобщиха, че са определили отговорници за 30 критични участъка от пътната мрежа в Шуменско. Военните декларираха наличието на необходимите човешки ресурси и техника за реакция при кризисни ситуации. Началникът на образователния инспекторат Върбан Върбев докладва, че всички учебни заведения са заредени с нужното им гориво. Здравните власти също бяха категорични, че са направили всичко необходимо преди започване на зимата. Регионална здравна инспекция допълнително е подготвила план за медицинското осигуряване на населението при тежки зимни условия, които изготвен 4 екземпляра, ще ви бъде предоставен за съгласуване. Изготвен е разчет за болните, на които са на хемодиализа, за тяхното настаняване в МБАЛ Шумен. Съгласуване, да, така. Изготвен е списък на бременните жени, чието термин на раждане е в периода от 1 ноември до 15 април. Също така е изготвен списък на общопрактикуващите лекари с техните телефонни номера и адреси. Няколко въпроса бяха насочени към директора на областно пътно управление инженер Димитър Ковачев. Кметът на Нови пазар Румен Панайотов поиска да бъдат почистени и ремонтирани две пътни отсечки в ръководената от него община. Бе сигнализирано и за огромни дупки на пътя между селата Трагоево и Златар. Възникна кратък дебат за затваряне през зимата на ремонтиращият се в момента участък от Омуртагов мост до стената на язовир Тича, което създава сериозни предпоставки за тежки пътни инциденти. Димитър Ковачев отговори, че държавата не е отпуснала пари за текущи ремонти и подготовка на зимата. От 1 ноември в областно пътно управление Шумен е въведено денонощно дежурство. Подават се сведенията за обстановката на територията на областта. Допълнително със заповед на председател на управителния съвет ще бъде въведено зимно дежурство, когато се усложни обстановката, тъй като в момента се извършва и строителство. Имаме на няколко места строежи. Наско Канавров от басейнова дирекция уведоми щаба, че към момента няма проблеми за сигурността на язовирните стени в областта, а водоемите имат достатъчен свободен обем. Поради промяна на коритото на река Камче обаче е възможно при високи води някои диги да бъдат скъсани, посочи специалистът. От своя страна Петко Жаренков обяви, че е забранил преминаването на автомобили по стената на язовир Тича, за което има становище и от ДАНС. Областният управител добави, че е подготвил предложение язовирът да стане обект от стратегическо значение за националната сигурност. Бившият кандидат за кмет на Шумен Деян Касабов днес седна на подсъдимата скамейка в Русе. Той беше заловен през април на Дунав мост с 1 кг и 200 грама наркотици. Ако бъде признат за виновен, 50-годишният бизнесмен може да получи до 15 години затвор и глоба до 200 000 лева. Деян Касабов бе заловен на граничен контролно-пропускателен пункт Дунав мост през април. Тогава бизнесменът опитал да влезе в България с автомобил с холандски номера и двама спътници. При извършената щателна митническа проверка служителите открили пакет с оранжево кафеникави хапчета. В раницата на Касабов митничарите намерили и друго пликче с още 6 таблетки. Извършеният полеви наркотест показал, че намерените хапчета са метамфетамин с общо тегло
около 1,2 кг. По образованото дело в Русенския окръжен съд Деян Касабов е с две повдигнати обвинения за контрабанда на наркотици в особено големи размери и задържане на дрога с цел разпространение. Мъжът е заплашен от лишаване от свобода до 15 години и парична глоба до 200 000 лева. Държавата ще плати част от дължимите суми на шуменския екарисаж, за да може предприятието да възобнови работа. Това е станало ясно днес на среща в Министерството на земеделието и храните между двамата заместник министри – Марина Бракалова и доцент Георги Костов и управителите на екарисажите в Шумен и Варна. Уверението на заместник министрите е, че утре по сметките на шуменската фирма ще бъдат преведени около 12-13% от дължимите 4 милиона лева, което означава около 500 000 лева, каза за телевизия Шумен управителят на екарисажа Мирослав Александров. Парите са натрупани за свършена работа по събиране и обезвреждане на трупове на умрели животни от началото на годината. Александров обясни, че ще работят докъдето стигнат парите, но ако след това няма преведени още средства, екарисажът отново ще преустанови дейността си. По думите му, от Министерството са заявили, че цялата дължима сума ще бъде заложена в актуализацията на бюджета. В същото време обаче, яснота за подписване на нов договор няма. Настоящото споразумение между държавата и шуменската фирма изтича в края на месеца, а към момента дори няма обявена процедура по обществена поръчка. Продължаваме с важна информация за работодателите. От 1 ноември е в сила наредбата за минималните изисквания на микроклимата на работните места. С наредбата се определят минимални и максимални норми на параметрите за микроклимата – температура, относителна влажност и скорост на движение на въздуха. Това съобщи за телевизия Шумен директора на инспекцията по труда Стела Методиева. Какво се регламентира с новата наредба, съобщи за телевизия Шумен директорът на дирекция инспекция по труда Стела Методиева. С наредбата се въвеждат оптимални и допустими стойности на параметрите на микроклимата. Оптималните се прилагат в климатизирани помещения. Допустимите в помещения, където поради технически или други причини не е възможно да се осигурят оптималните норми на микроклимат. Например, в производства с голямо топлинно излъчване, като олеарни цехове. Подробно е обяснено и какви мерки трябва да вземе работодателят при работа на открито. В закрити помещения оптималната температура през студения период трябва да бъде между 16 и 23 градуса, а през топлия период между 18 и 25 градуса. По-ниските температури са допустими при полагането на по-тежък труд. Допустимата температура през зимата на работните места не може да бъде под 13 градуса, а през лятото над 28. При жеги навън температурата в помещенията може да е с от 3 до 5 градуса над допустимата, но не повече от 33 градуса. 73% от царевицата в Шуменска област е прибрана, съобщиха от областната служба земеделие. Предсеитбена подготовка е извършена на 248 000 декара обработваеми земи в областта. Средният добив от царевица до момента е по-висок от миналогодишния, когато стопаните са прибрали по 564 кг от декар. 73% от царевицата в Шуменска област вече е прибрана. Към момента три общини вече са приключили на 100%. Това са Нови пазар, Хитрено и Каспичан. Добивите какви са? Добивите са за областта 654 кг от декар, а с най-висок добив са община Шумен с 827 кг от декар. Засетите до момента площи с пшеница в Шуменска област са 377 109 декара. Есената сеитба на житни култури е към края си. Общо за региона засетите площи сечемик са 88 256 декара, като за сега са най-много в общините Хитрино и Каолиново. Насъжденията с тритикале са 4446 декара, с зимна маслодайна рапица са засети 76 888 декара. Тази година земеделски стопани в община Шума са засели и 40 декара сръж. С азот, фосфор и калий са подхранени общо 884 164 декара площи с есенни култури.
Кръгла маса на тема Национална програма за профилактика на оралните заболявания при децата 2009-2014 ще събере в Шумен водещи стоматолози от страната. Форумът ще се проведе на 7 ноември в община Шумен, като в него ще участват и председателя на управителния съвет на Българския заболекарски съюз доктор Борислав Миланов, заместниците му доктор Светослав Гачев, доктор Ирена Божидарова, доктор Донка Станчева и главния секретар на Заболекарския съюз доктор Николай Шарков. Целта на кръглата маса е да се обсъди направеното до момента по програмата за силанизация на детските зъби, каза доктор Виолета Алексиева, регионален координатор на Националната програма за профилактика на оралните заболявания при децата. Мисля, че в нашата област данните не са безкрайно тревожни. Затова, защото в област Шумен почти непрекъснато изпълняваме някакви програми, с които се стремим да подобряваме състоянието на зъбите на нашите деца. Последното, което правихме, знаете, беше програмата с флуорното мляко. И част от децата, които прегледахме в изпълнение на сега действащата програма, бяха от тези деца приемали флуорно мляко. Данните, които аз имам и съм обработила, са от 2009 година, когато финализира програмата за флуорно мляко, и за щастие там се получиха едни много добри резултати. Децата, които бяха приемали флуорно мляко, имаха с 20% по-малко заболели от кария с постоянни зъби. Данните са за групата деца на 8 години. На 320 деца в Шуменска област е извършена силанизация на първите постоянни зъби до момента. Това е силиконово покритие на зъбите, което ги предпазва от образуването на кариеси. Програмата продължава още 20 дни и в момента 8 стоматолози работят в общините Шумен, Нови Пазар, Смядово и Върбица. В останалите общини дейностите са слаби заради липсата на стоматологични кабинети. С извършването на силанизацията ние проведохме и масирана здравна кампания с родителите на децата. Искахме да обхванем и обществеността, защото резултатите показват лоша здравна култура и хигиена, коментира доктор Алексиева. За втора поредна година днес в читалище Тодор Петков се проведе традиционното събитие Есенни празници с мед и пчели. Организатори са читалище Тодор Петков, основното училище доктор Петър Берон и Сдружение Съюз на българските пчелари в Шумен. Днес в читалище Тодор Петков се проведе второто издание на Есенни празници с мед и пчели. Каква беше програмата на събитието, ни съобщи Даниела Челебиева от Сдружението Съюз на българските пчелари. В програмата отново има среща, която е традиционна, с ученици от малките класове на второ основно базово училище в Шумен доктор Петър Берон, като ние ги водим в приказната стая, където им разказваме за пчелите, за това, че те са най-трудолюбивите насекоми, които ни предоставят едни безценни природни дарове, необходими за здравето на човека. Но всичко това става под формата на приказки, стихотворения, песни. По-късно стартира и лекцията на тема «Да преборим грипа с мед и пчелни продукти». През целия ден в читалище Тодор Петков имаше изложба базар на мед и пчелни продукти. Сега нека си припомним най-важното от деня. Държавните ведомства, кметствата и пътноподдържащите фирми декларираха пред областния щаб по бедствия, че са готови за зимата. Влезе в сила наредба за минимални изисквания към микроклимата на работните места. С нея се определят норми за температурата и влажността на въздуха. 73% от царевицата в Шуменска област е прибрана. Предсеитбена подготовка е извършена на 248 000 декара обработваеми земи в областта. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Останете с нас!